Ами в детството аз лично съм сменил съм доста колелета или велосипеди в детската си възраст. Минал съм имах пеперутка, школник, най-различни видови съм сменил. Имал съм интересни моменти, спомням си, когато ги разглобявахме, може би можех да стана и механик един ден, но не успях. Имал съм и падания, както всеки един, и ходих на Льоша в Пловдив, тогава се спускахме по надолнището и искахме да се правим неинтересни и беше забавно. Но особена супер весела случка с колело не се сещам. Събота и неделя не би ги определил като 100% и нужна почивка, тъй като и през седмицата карам, когато мога, но определено събота и неделя се съобразявам, защото тогава и приятелите могат и продължавам да си карам, абсолютно. Спорта и колелото, то е абсолютно свързано, защото карайки колело вече правиш спорт. Харесва ми, защото ме разтоварва. Продължавам да карам колело и до ден днешен, защото е важно човек да има все повече физически движения, защото трябва да накараме не само децата, а всички ние да излезнем от ежедневието и да обръщаме малко повече внимание на масовия спорт. Включвам се в най-различни инициативи, защото смятам, че личният пример винаги е важен и положителен. Харесва ми и да се разнообразявам, карайки колело. Четвърта поред година, откривайки велосезона в Пловдив, винаги се включвам, карам и в парка в район Тракия. Изключително важна инициатива, тъй като се разиграват и много томболи и така децата придобиват интерес. Човек, когато иска да кара велосипед и това нещо му доставя удоволствие, намира къде и как. Карайки велосипед, то е кеф и е здраве. Аз карам велосипед, последвай ме!